И здравейте хора! Днеска сме в Minecraft Party. Това е Minigame с епизод 1. Да видим какво ще е то. Да, ето. Това е Minigame с епизод 1. Мисля да си направя една поречка на Minigames. Акаунтът не е мой. Сори на пича, който възползвам акаунта. Днеска викам малко, дай да подсъкам Minigames. И така реших да снимам в Minecraft Party. Много як сървър. Влизам за първи път в него. О, фак, дали ще успеем? Не. Ей да. Умряхме. Окей. Играта ще свърши скоро. Клипа няма да е много дълъг. Ама ще направим малко игра. Чай само да се наместя микрофона. И да. Сега... Окей, ето. Играта свърши. Пичовете няма да издържат вече или ще просто сменят всяка секунда. Е, два пича. Да, ето. Аз 20. Голям нуб. Окей. Сега да видим коя е другата игра. Окей. Тя е добра тази игра. Тук трябва да са лопатките. Поне те... А да, същата е. Така как не играх много игри. Тук реших да направя на бързо едно клипче. Все още не съм загрявал и такива неща. Смисъл. Не съм играл никога тук. Да, ето и умряхме дори. Но лак, разбира се. Не лаги. Не съм много добър на Minigames. Да. Като може би не съм играл, но никога в премиум сървър. Акаунта ми го дадоха преди малко. Не съм играл никога в премиум сървър. Е нормално според мен. Играл съм survival games, такива неща. В някои сървър, които не са премиум. И Хънъс съм играл в моят сървър. Бяхме го направили с някои пичове. Добре, надявам се тази игра свърши скоро. Скина е много як. Окей. 7 играча има. Парти шоп. Окей. Да, вижте какво е красиво просто. Тия неща, кой знае, тия пиксели колко време са и отнели да го правят. Някои цели стопки. Ето е пич. Баси удака. Репичага. Да. Може би да чуете някакви... Може би чувате някакви грамотевици отвън. Защото в момента вали. Да. Това не пречи на компа ми. Поне така мисля за сега. Не е ставало нищо докато... Може и да стане. Не знам. What the fuck, какво е това име? 2000... Окей, ето свършихме. 31. Айде. 16. Слабо. Така е. Кончетата ще ги играем. Така. Скоро ще направя фенскайп. Сори за звука, ще го направя след това. Дано да ме чувате добре. Ще говоря сега по-силно заради това. Хора се прибиха. Така е. И съжалявам ако лагне. Окей? Тук правим се лага. Просто изведнъж не можех да мръдна коня. Интересно. Няма че не. Както казах, не съм много добър на Minigames. О, what? Окей, мисля, че съм 10. Не, 8 съм. Това е добре за начало. Мисля, че това ще е начало. О, what the fuck? Окей, 9. Няма че не. 9. О, джамп. Ще се опитам поне тук да съм нещо като по-добър.
О, окей. Еми, така е. Който си е кръг, си е кръг. Окей. Да. И да, садвам, просто не знам. Да. Според мен, тук се справим добре. Да. В този момент. Да, четвърти. Според мен добре, четвърти. Някой е бил първи и се радва, пича. Не знаех, че те ще стане. Те, като съм играл минигеймс първо. Никога де. И пичо. 14, окей. Това е добре. 14 е добре. О, тая игра я мразя, ще паузирам докато свърши. След малко се връщам, пичове. И да, хора, тук съм. Играта свърши току-що. Да, тая игра е... Ще сетя си към... Да, сетих се коя е с едно TNT. Надявам съм аз първи TNT тук. Фак. Окей, предадох го. На пича. О, мага, what the fuck, защо на мен? Пич, така. Загръмна. Бас пича. Окей, той пича да гръмни. Има няколко секунди да го предаде. Бати пича, гръмна си. Аз ще бягам от тия другите TNT-та, че... Да, единия май ма гони даже. А не, ма гони. За радост. Кампър. Окей, той е някъде го изкампил, смисъл. Минаме пред него, нещо подобно. Окей. О, фак. Пич. Чай се опитам да го дам на тоя, дали мога? Не. Плиз, не. О, what the fuck, как се спасих, мале. Това беше... О, what the fuck, то с мене гони. Мама ти, не. Опа. Yes. Опа. Това момиче май... Да, мене ще гони. Има няколко секунди. Окей. О, фак. Мамка ти. Не знам, защо не мога да убия. Втори завърших, няма че не. Пак е нещо втори. Ще изигра още две игри. Да, това ще е от клипа. О, това е с фербичката. Много яко, тук са го построили. Къде са? Окей, тук. Ето ги. Пича ми само ги краде. Значи не. Тая си убих. Чай бе, къде избяга? Ела тук бе. Бати фастващата крава просто. Така. Има даже тук минуси. Интересно. Аз си играх почти всички. Някой не съм играл изобщо. Пети. Пак е нещо пети. Да. Не съм печелил за сега. Бях втори. В тази игра... Да. Окей, сега... лак. Това всяко не е лак. Не знам. Да, хора, още една или две игри. Ще видим как се развият нещата, коя ще е играта и ще бъде това от клипа. Надявам се клипа да ви харесва. Ако ви харесва, ударете един лайк и ще продължа да снимам на минигеймс. Но не в Minecraft Party, други сервери. Предложете някой. Ако някой знае. Да. Предложете някои други сервери, ако знаете.
поне до които са минигеймс. Акаунта е на някакъв пичага. В момента чувате как гърми навън. Не мога да го спра. И да, 18. Това беше слабо. Guess what the fuck. Тук, къде сме? Оф. Стига бе, защо? Трябва да съберем топки, пичове. Сега някой ще ме нокаутира. А да, ето е тая зад мене. Ела тука бе, ела тука бе. О, мага, видяхте ли го тоя? Бати кампера. Окей, хора, значи спаузирам, връщам се след като свърши играта. И да, хора, в момента току-що ми изписа да сервер рестартинг. Да, това е всичко от клипа. Надявам да ви харесал клипа. Айде, чао!